големите от Запада и Изтока, в резултат на което се стигна до кръглите маси, до създаването на опозиционни партии, които у нас специално бяха два типа: класическите партии от старата опозиция и новите, така наречени неформални организации. Едно по-сериозно разследване на генезиса им, а и на ръководния им състав, би показало доста интересни неща. Като наречем, например, какво би показало? Като, например, това, че в повечето от тях, в ръководството им, във върхушките им, агентурата на бившата държавна сигурност имаше класическото мнозинство от 50 плюс 1% и следователно по демократичен път с вишегласие можеха да определят тяхната политика и всичките им стъпки, които, казах, започнаха с кръглата маса, завършиха впрочем, преминаха през едно коалиционно правителство на Попов между бившата БКП, СДС и бившия казионен БЗНС, която колаборация се прояви на президентско ниво и даже това беше първата стъпка с избора на Желю Желев с гласовете на БКП за президент, и като контрапартия на тая стъпка беше предложението вътрешния министър по това време Атанас Семерджиев да бъде избран за вице-президент. И заедно с това колаборацията се разпростря върху цялата страна, като се образуваха така наречените тройки в общините и в съветите, които... Това не е ли менте революция тогава? Това, което описвате в момента за нашите по-млади зрители, които не знаят, ме кара да формулирам този ден така: началото на менте революцията, на подменената революция, тъй като ние нямаме своя Пражка пролет, сега, нямаме варшавски събития. Дали 20 януари е началото на менте революцията у нас, или нещата са подготвени доста сериозно и активно и преди тая дата, и след тая дата. Аз имах възможност отвънка да наблюдавам развитието и помощта, която се оказваше на така наречените дисиденти и от западния свят, пък и от тукашния. Трябва да ви кажа, че през май месец 1989 година пристигна българска дисидентска делегация, в която бяха Блага Димитрова, Петко Симеонов, Купринка Червенкова и чрез Мюнхен доде поета Петър Манолов. Но тримата първи пътуваха в самолет заедно с Андрей Луканов и с Петър Младенов, който беше тогава министър на външните работи. И във Франция се смееха, че българските дисиденти си сътрудничат много добре с официалната власт и първия ден даже те бяха инсталирани в един и същи хотел, което изглежда дойде много за французите и след това трябваше да ги разделят. Поне да не си личи толкова много, че опозиция управляваща се едно цяло. Да, и се проведаха две паралелни конференции. Едната беше официалната на правителствата от труда на Хелзинската, а другата беше на дисидентите. Може би казват, че за покойниците се говори само добро или нищо, но трябва да кажа, че поведението и на живите, и на покойниците от тая българска делегация на тая паралелна конференция беше срамно. Хайде да говорим за живите към днешна дата. Живите към днешна дата, те са по-живи от всякога, разбира се, тъй като са по-богати от всякога. Днес Станишев и Кунева, спокойно мога да кажа, се държаха като колонизационна администрация в България, колонизаторска администрация, която, след като им свирна около 10 часа сутринта по българско време, значи мисля 9 часа брюкселско време, Тараделас, главният администратор, да го кажем, губернатор на България по енергетиката, никакво отваряне на 3-4 блок, той ми свирна в 10 часа, в 2 часа, в 12 часа Кунева и Станишев запяха друга песен. Как ви изглежда това нещо? Просто не се ли чувствате омерзен от факта,
че критикуваме съветското господство в България 45 години, а в момента брюкселското господство на еврочиновниците е още по-страшно, тъй като става дума за икономика, за пари, за стандарт. Няма реактори, няма енергия, ние казваме не и нашите моментално пригласят и ръкопляскат. И никаква реакция. Ето видяхте Кунева как ги сипеше преди малко по екрана. Това мене не ме очудва, защото много от членовете на Европейския съюз имат солидни традиции в сферата на имперското господство и на империализма и колониализма. Европа, която те създадаха, е Европа на богатите и на бюрократите. Това, че у нас намират колониални слуги, също не е ново, тъй като предшестващите управници и бащите на много от днешните бяха слуги на Москва в течение на 45 години. Хубаво, нека да кажем сега. Станишев, кой е Станишев? Кажете вие. Син на един член на Политбюро на ЦК на БКП, а Кунева е снаха и секретар. Кандидат член на Политбюро, а Кунева е снаха на Иван Пръмов, секретар по селско стопанство. Не само той, и Овчаров вземете, и прокурора главния Велчев, и можем да ги изброим колкото искате, но даже и това не е най-същественото. По-интересно е, ако се представят истинските биографии на всички, които бяха качени на политическата сцена през тия 20 години и се видят връзките им с управляващата партия в миналото, връзките с службите на тая минала власт, и тогава картината ще стане доста по-ясна. Не, ако Станишев и Кунева в тези дни провеждаха една пробългарска политика и проевропейска в енергия план, тъй като тези реактори са в полза на Европа, ако Кунева каже, че в днешния ден прави ревизия на своите преговори с Европейския съюз и смята, че България трябва да се бори за реакторите, Станишев още в петък беше изпратил писмото до Брюксел за отварянето поне на трети или четвърти блок, аз бих казал какво от това, че са снаха и син на кандидат член на Политбюро. Помните Ник Квашневски, президента на Полша, как се държеше, когато трябва да защитава интересите на Варшава, макар че е член на полската компартия. Защо нашите не се европеизираха в добрия смисъл на думата? Вижте, полската партия има друга история. Сталин ликвидира 3 централни комитета в периода от 1939 до 1941. Полската работническа класа имаше съвсем друго поведение през тия 45 години. Тя прави възстание, прави генерални стачки, прави солидарност. Изобщо няма никаква основа за сравнение. А ние какво правихме? У нас политиците обикновено са били слуги на чужди сили. Това беше и преди 9 септември, след 9 септември и днес. И знаете ли, миналата неделя го пуснахме тук в студиото, беше Волен Сидоров, пуснахме изявлението на Бойко Борисов в Панорама. Не знам дали колегите имат възможност пак този проект, пак тази компютърна техника. Изявлението на Бойко Борисов в Панорама преди 2 седмици. Ще има, казва, шамарчета, ако някой от нас си позволи да отвори реакторите през главата на Брюксел. Така може ли да говори човек, който се кани да стане премиер? Вижте какво, той човек много неща е казвал. Той каза, че учители в политиката му са Тодор Живков и Симеон Сакскобургготски. И харесва Хитлер и Сталин. Да. При такова формиране на съзнанието, защо подобни дребни неща за шамарчета трябва да ви очудват? Очудват ме, защото тези хора ни управляват и ще ни управляват. И мен това им притеснява. Значи тези, които ни управляват, Станишев и Кунева, говорят, че шамарчетата ще ги получим. Ето, днес го каза Станишев, а този, който иска да ни управлява, в аванс ни казва, аз ще бъда същия като Станишев, а говори против Станишев. И аз се питам каква е разликата между старата администрация, подчинена на Москва, и новата, подчинена на Брюксел. Знаете ли,